България възобновява полетите от Великобритания, като на границата ще се извършва антигенен тест и ще следва 10-дневна карантина. В същото време над 350 български камиона чакат край Дувър, въпреки вдигнатата блокада на френско-британската граница в полунощ. Антикризисната мярка 60 на 40 в подкрепа на бизнеса и работещите се удължава до септември, реши правителството. 80 на 20 ще продължи с европейски средства, като от оперативна програма развитие на човешките ресурси сме реорганизирали финансов ресурс в размер 40 милиона лева допълнително. От днес антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете. Отново повече оздравели, отколкото заразени с коронавирус у нас. Нов закон ще гарантира пожизнен имунитет на бившите президенти на Русия. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. В този момент България възобновява полетите от Великобритания, като на границата ще се извършва антигенен тест и ще следва 10-дневна карантина. От 1 януари ще се изисква отрицателен PCR тест 72 часа преди пристигането на пътуващите у нас. Това беше решено на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. Той разпореди още днес да бъдат издадени съответните заповеди, за да се приберат всички български граждани у дома. Посолството ни в Лондон оказва пълно съдействие и подкрепа на всички наши сънародници. От това, което чух, издаваш заповед още от днес да могат всички български граждани да бъдат прибрани в родината си. Така както при първата вълна на епидемията, спомняте си, включително и правителственият Airbus отиде да прибере хора. В случая цената е без значение, когато се има предвид напрежението, страха, висенето по границите на наши сънародници. Така че ви го разпореждам. Включително Желязков на твое командване правителствения Airbus и той да бъде подготвен, ако е необходимо. Всеки български граждан. От 12 часа днес на обяд ще бъде издадено там от гражданска въздухоплавателна администрация, с което ще се възобновят полетите от Обединеното кралство и Северна Ирландия до летища на територията на Република България. Основно това са София, Пловдив, Варна и Бургас. Предлагам следната организация. Тъй като в момента са празнични дни навсякъде в Европа, много трудно би било да изискваме от българските граждани, които трябва да се връщат в нашата родина, извършването на PCR тестове, каквито са препоръките на Европейският съюз. Така че препоръчвам да приемем при влизането на такива българи от Обединеното кралство извършването на тестове на границата, антигенни тестове. Има постоянен център в Министерството на външните работи и в посолството, на който получаваме информация за българи в бедствено положение там. Тъй като, разбира се, българите могат да се приберат по всяко време, но де-факто това е почти невъзможно поради ограничаване на полетите на над 20 европейски държави, включително и ние. Българските шофьори, блокирани на британската граница, все още не могат да тръгнат на път, въпреки че в полунощ беше вдигната блокадата на френско-британската граница. След тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафикът да бъде подновен поне до 6 януари. От две български транспортни фирми са поискали от външното ни министерство съдействие да приберат шофьорите си. Според Съюза на международните превозвачи до момента има потвърдени 70-80 души, които желаят да ползват самолета, за да се приберат в България. Стотици тежкотоварни камиони прекараха повече от денонощие блокирани от двете страни на Ла-Манша. Сега вече е решено преминаването, но само след представянето на отрицателен тест за коронавирус, направен в рамките на последните 72 часа. Приемат се и отрицателни антигенни тестове. На граничните пунктове са създадени места за тестване. Шофьорите с положителен тест ще трябва да се карантинират за 10 дни.
Още по темата очаквайте след малко. А как се стигна до края на кризата? Какво точно се договориха Лондон и Париж? И какви са отраженията на забраната за пътуванията от и до Великобритания? Вижте в репортажа на Джанан Дорал. Трафикът по въздух, вода и под Ла-Манша между Великобритания и Франция официално беше възобновен в 9 часа българско време. Освен за превозвачите, новината беше предколеден подарък и за френските граждани, блокирани във Великобритания, както и за британците, които живеят във Франция. За тях също ще важи условието да представят отрицателен тест, за да могат да пътуват. Тестовете ще се правят и от френска, и от британска страна, а резултатите са готови за около 30 минути. С френските ни колеги постигнахме споразумение границите да бъдат отворени. Всеки, който напуска страната, ще трябва да представи отрицателен тест, направен в рамките на не повече от 72 часа. Отварянето на границата всъщност означава, че френските граждани ще могат да се приберат по домовете си, защото британците така или иначе нямат право да пътуват, освен в крайен случай. Преди Лондон и Париж да се споразумеят за отпадане на блокадата, големи търговски вериги предупредиха, че ако трафикът на товарните автомобили не бъде възобновен, британците рискуват да посрещнат празниците с дефицит на стоки. Очаквано, това доведе до паническо пазаруване. Не знаем дали утре ще открием стоките, от които се нуждаем. Така беше и когато стана Брекзит. Повече от 50 държави в и извън Европейския съюз все още не са отменили забраните си за пътуване от и до Великобритания. Европейската комисия призова страните членки да премахнат забраната, но подчерта, че пътуванията с цел туризъм трябва да се избягват. По-малко загинали, както и по-малко тежки инциденти на пъти отчитат тази година от пътна полиция в сравнение с 2019. За предстоящите празници не се очаква много интензивен трафик заради въведените противоепидемични мерки. От органите на реда обаче предупреждават, че контролът ще е засилен. С подробностите сега включваме Гергана Гайдарова. Добър ден! Добър ден! Около 50 000 автомобила са напуснали столицата вчера. Това показват данните на столичната пътна полиция. Тези данни са доказателство, че трафика е по-спокоен, защото по традиция по това време от годината града напускат над 100 000 коли на ден. И въпреки, че трафикът е по-спокоен, контролът ще бъде засилен като екипи на пътна полиция. Ще има както на основните изходи на градовете, така и по основните пътни артерии в държавата, включително и в участъците, в които водачите ще трябва да се движат с особено внимание заради пътни ремонти. А ето за какво ще следят екипите на пътна полиция. Контролът ще се упражнява ежедневно в всички празнични работни дни до края на годината. Като основното, което ще се контролира, това са скоростните режими, задължителната застраховка, гражданска отговорност на автомобилистите, както и през празничните дни. Знаете, че така хората са предразположени на така събирания и е важно да отбележим за тях да не сядат зад вулана на автомобила, употребили на алкохол и наркотични вещества. И актуална информация за тежкия пътен инцидент, който се случи рано тази сутрин на автомагистрала Хемус и при който, за съжаление, един човек загина. Все още движението в района на инцидента е спряно, като от пътна полиция уточняват, че водачите се отбиват от пътен възел Яна. И накрая един призив. Карайте внимателно, защото някъде някой ви очаква. Благодаря ти, Гергана Гайдарова, за проверките на полицията преди празниците и ситуацията по пътищата на страната. Антикризисната мярка 60 на 40 се удължава до септември. Следващата година реши правителството. А на следващото заседание на кабинета ще бъдат гласувани 106 милиона лева за пенсионерите, така че да бъдат отпуснати по 50 лева, заяви премиерът Бойко Борисов. Мярката за затворени бизнеси за пазиме от януари става 75% на нула, т.е. държавата ще поема 75% от осигурителния доход на работниците и те ще получават повече средства. С 40 милиона лева ще бъдат подпомогнати малките и средни предприятия. По мярката 60-40 до тук имаме 627 милиона лева разплатени, 250 000 работни места. И я продължаваме до септември 2021 година, за да няма никакви спекулации с това до кога са парите. До септември по
мнението на Кристин Лагард, шефа на Европейска централна банка, прогнозите, които дават финансистите, октомври месец света трябва да тръгне към растеж. 80/20 ще продължи с европейски средства, като от оперативна програма развитие на човешките ресурси сме реорганизирали финансов ресурс в размер 40 милиона лева допълнително. На следващото заседание на Министерски съвет ще приемем и изплащането на средствата за пенсионерите в размер на 50 лева за януари месец, отново 106 милиона лева. По процедурата, която обещахме на бизнеса над договаряне на подобряването на производствения капацитет, с която подпомагаме инвестициите в бизнеса, са сключени 95 броя договори на обща стойност 40 милиона лева. 6 милиона и 500 хиляди лева допълнително ще получат спортните клубове за дейността си през следващата година, реши още правителството. 889 клуба по 50 вида спорт получават допълнително средства, за да подкрепят дейността си. Побойниците над журналиста Слави Ангелов отиват на съд. Бисер Митрев и близнаците Никола и Георгия Сенови се изправят пред Темида по три обвинения. Едното е за това, че от началото на 2019 година до 23 април 2020 са се сговорили заедно да нанасят телесни повреди на хора по поръчка и срещу заплащане. Второто обвинение е за нанасене на множество телесни повреди на Слави Ангелов на 17 март тази година. Тогава разследващия журналист беше пребит пред дома си в столицата. Третото обвинение е за притежание на наркотици. От днес антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете. Положителните резултати ще се отчитат като потвърдени случаи на коронавирус в единния информационен портал. Пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина, а техните близки контактни лица на 10-дневна карантина. Към момента личните лекари не могат да издават направление за антигенни тестове. Те обаче могат да бъдат направени безплатно в откритите COVID кабинети. Доктор Николай Брънзалов от Българския лекарски съюз смята, че въпреки че ги има в аптечната мрежа, антигенните тестове трябва да бъдат правени от лекар. Пациентите си ги купуват в аптечната мрежа, кой им ги прави, не знам. Ако ги прави лекар, примерно ако съм аз не знам как да регистрирам този пациент. Не, защо трябва да го купуват? Първо дни, че се надявам най-скоро време, заедно с PCR тестовете, да можем да назначаваме антигенни тестове. Второ, разкрити са, поне в големите градове, достатъчно брой COVID кабинети, където той може да ви се направи безплатно. Там има екип, който ще ви обслужи и ще ви даде резултат. PCR тестовете са златния стандарт. Когато дори при отрицателен антигенен тест пациента има клиника за не знам кой път го повтарям, тогава трябва да му се направи PCR с цел уточняване на диагнозата. В статистиката от тази нощ на единния информационен портал все още не влизат направените антигенни тестове. 1799 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 6233 PCR теста. В болница се лекуват 6123 инфектирани с вируса, 526 от тях са в интензивно отделение. 2424 са излекуваните за последното денонощие, починали са 114 души. Положителните проби са 29% от изследваните. А в световен мащаб над 77 милиона заразени и 1 милион и 700 хиляди са жертвите на COVID-19. Европа премина психологическата бариера от половин милион починали. Новият щам на вируса предизвика масово затваряне на граници на стария континент, но според Световната здравна организация, макар и да заразява по-лесно, мутацията не е по-смъртоносна. До дни трябва да бъдат направени първите вакцинации с препарата на Pfizer-BioNTech в рамките на Европейския съюз. Премиерът на Северна Македония Зоран Заев благодари чрез пост във Фейсбук на българския си колега Бойко Борисов за готовността на държавата ни да помогне с ваксини. В публикацията Заев пише: след решението за дарение на ваксини, изразих благодарност лично на премиера Борисов, на правителството на България и на българския народ за солидарността, хуманния жест и изключителния акт на приятелство към македонския народ и към всички граждани на Северна Македония. Премиерът Борисов отбелязва, че ситуацията е наистина тежка и трябва да се подкрепяме и да сме солидарни. Животът на всеки един е най-важен и ще положим всички усилия да го съхраним, пише още Борисов. И сега отново се връщаме към темата с шофьорите, които са блокирани край Дувър. Вижте подробностите.
Британската страна организира пунктове за бързи тестове в района на Дувър. Опашката е от порядъка на 60-70 км. Всички, които са вътре, ще трябва да минат през граничния пункт там да си направят тестове. Насочи се също, че ще има и мобилни станции за тези камиони, които се намират на магистрала М20. Британската армия се е включила в раздаването на тестове на блокираните шофьори. Оптимистичният вариант е следващите 2-3 дни ще успеят да си направят тия тестове и да пътуват посоката, която пътуват служебно или желаят да пътуват. Шофьорите, които той е посетил, били на специализирани паркинги и имали течаща вода и храна. По-лошо положение са хората, които се намират и по магистралите, тъй като те разчитат на това, което са си донесли като вода, храна. Фирми за международен превоз са заявили желание да приберат шофьорите си с извънреден полет. От Съюза на международните превозвачи обясниха, че служителите им са готови да оставят тировете на паркингите и да се приберат у нас. За 150 души имаме вече към 70-80 души, които са се записали. В крайна сметка очакваме тези, които искат да се приберат и имат такава организация, могат да се свържат с нас. Завеждащият консулската ни служба в Лондон каза, че ще съдейства за организацията на полета. А във Фейсбук българи, блокирани от 3 дни на границата, публикуваха кадри, от които се вижда, че се стига до словесни сблъсъци с полицията. Инцидент в Централна Франция. Трима полицаи бяха убити, а един тежко ранен, след като са отзовали на сигнал за домашно насилие. Малко след полунощ, двама униформени отиват до адрес в град Пюй-Денон, за да помогнат на жена, която позванила за помощ. При пристигането си полицейските служители били застрелени от 48-годишен мъж. Малко след това се отзовал и втори екип, който също бил атакуван от мъжа. А къщата, в която се разиграла драмата, била подпалена. Нападателят е познат на полицията. Предполага се, че е имал терористични мотиви. Румънският парламент гласува днес състава на новото правителство. Депутатите трябва да решат дали да подкрепят предложената програма и кабинет на номинирания за премиер Флорин Къцо. До сега той заемаше поста министър на финансите. Къцо е подкрепен от дясноцентристската коалиция на Национално-либералната партия на президента Клаус Йоханис, Съюза за спасение на Румъния и Демократичния съюз на унгарците. Очаква се новото правителство да бъде одобрено и да започне прилагането на план за масова вакцинация в страната. В Русия нов закон ще гарантира пожизнен имунитет на бившите президенти. Владимир Путин подписа закона, според който и в края на мандата си президентите ще имат пожизнено място в горната камера на парламента. Това ги освобождава от съдебна отговорност и бивши държавни глави няма да могат да бъдат задържани, разпитвани, претърсвани или привлечени към административна и наказателна отговорност. До сега това беше възможно, ако Държавната дума обвини бивши президент в държавна измяна или друго тежко престъпление. В навечерието на Коледа секунди и за красива гледка от Париж. Градът на светлините беше празнично украсен, макар и в условия на пандемия и вечерен час. Стотици парижани и гости на френската столица се редиха на опашка пред сградата на общината, за да си направят снимка. Франция е петата най-засегната от коронавируса държава в света, но това не сломи духа на парижани, които доказаха, че и в най-трудната ситуация можем да потърсим красивото. И в края на новините, поглед към времето. Ще има ли сняг по Коледа? Въпрос към Владимир Ковачев. Здравей! Добър ден! По-скоро не. Валежи ще започнат едва в последния от поредицата празнични дни. В събота, 26 декември, ще завали първо дъжд, който с очакваното застудяване бързо ще премине в сняг, ще се образува снежна покривка. Но преди това затопляне и много слънчеви часове в близките дни. Подробности след малко в прогнозата. Благодаря ти, Влади. Гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев веднага след обедната емисия новини. Отново се връщаме у нас. 4 училища от София и Пловдив се включват в проект за изпитване и оценяване изцяло в електронна среда. Учебните заведения ще ползват иновативен софтуер, разработен в Швеция, който ще бъде приложен и в българската образователна система. Проектът е подкрепен от Министерството на образованието и ще започне през месец януари. Целта на приложението е всички изпитвания, контролни, класни, национални оценявания и матури да се провеждат изцяло в електронна среда.
Избрахме училища, които имат много висока технологична готовност. Те се подготвят още от преди пандемията с внедряване на технологии. Това са 3 столични гимназии, 51-во училище, 119-то училище и 2-а английска гимназия и Пловдивската гимназия Иван Вазов. Подобен тип изпитвания се реализират в езиковата гимназия в Пловдив за трета поредна година. Пловдивската гимназия е първото Google референтно училище в Югоизточна Европа. Първото училище, което започна да въвежда учебни стаи без хартия. Изпълнителите на проекта са категорични, че системата е защитена от външна намеса, а електронното изпитване и оценяване ще спести разходи и грешки. Според десетокласниците Бояна и Семеон от езикова гимназия Иван Вазов, ученето в електронна среда е по-интересно и ангажиращо. Ние по този начин придобиваме умения, които няма как да ги вземем от никъде другаде и когато излезем от училище, те пак ще са ни от полза. Тоест, ние сме крачка напред с тези технологии. Това, което аз се надявам само е да могат изпитите да има повече творчество в тях и повече създаване. Предстои в средата на януари да се проведе първата електронна олимпиада по чужд език. Иновативният софтуер за електронно изпитване може да се приложи и в университетите, които имат технологична готовност. Във Варна приятели и близки на вокалиста на група ПИФ Димо Стоянов организираха бдение в негова памет. Те се събраха пред известно заведение на плажа, където групата многократно е гостувала. Популярната формация е създадена преди 28 години във Варна. Сбогуването с талантливия музикант стана под звуците на негова музика. Приятели на Димо Стоянов поставиха цветя на пясъка, запалиха свещи и отправиха послания за сбогом. Денето започна в часа на попълнението в София. За мен той е един от най-светлите образи въобще в музиката българската след промените. И човек, който винаги не е събирал с много любов, с много вдъхновение. Един от малкото хора, които винаги са помагали с каквото могат, на който могат. Това място е емблематично тук за него и така че е тъжно. Доста тъжно за това, че един талант си отива. Той около себе си правеше така, че хората да са с една страхотно чувство на свобода, на усещаха една енергия, една любов, една светлина. Така се разделяме. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!